Наричаха те много години черната овца на Пайнер. Да, защото когато човек си изказва мнението без да се притеснява и когато говори принципно, защото съм се старала винаги във времето да говоря принципно за бизнеса, защото така е коректно. На мен лично към колеги или към някакво отношение, мен това не ме касае. Но когато касае бизнеса и съм си изказвала мнението, на много хора не им изнасило и затова съм била явно черната овца. Да, ти беше всъщност първата изпълнителка, която тогава напусна компанията, доколкото си спомням. Това си беше много дръзко поведение. Голямо име, преди това мисля, че беше напуснала Десислава, но тя напусна в едно друго време. И после се върна, после пак напусна, пак се върна, да. Но това беше в едно друго време, когато вече аз бях на 6 турнета, когато се появи телевизия Планета, моята песен "Къде си ти" е първата, която като сигнал се е проявила на телевизията. Имаме история, определено имаме история с фирма Пайнер, колкото и да ни е бил понякога и труден път, но имаме и доста хубави неща по пътя си, така че аз нерядко казвам, нали, че съм благодарна за доста неща, но пак казвам, ако човек не е гъвкав, те нещата се чупят, защото времената се променят. А просто господин Димитров не беше гъвкав в един момент. И когато аз си тръгнах, ми беше много трудно, защото се опитваха да ме спрат отвън, да няма възможност да успее човек. Имах забрани за участие в различни заведения. Изцяло ми се свали продукцията от YouTube, изцяло ми се свали продукцията от телевизията, дори неща, които аз нямах права на тях и те бяха ограничени и спряни за лечение, едва ли не. Името беше ми много трудно, ако трябва да съм искрена с слушателите и зрителите, които в момента гледат, защото едно такова начинание аз бях и малко демотивирана и последните години, докато чакам да ми изтече договора, спрях да издавам песни, което сега от позиция на времето го отчитам като своя грешка, но пък тогава сметнах и смятах, че е правилно, че ако не издам песни, по-добре да си ги съхраня за себе си, отколкото тези песни след това да не мога да ги ползвам, нали, като клипове и въобще като продукция. Но ето, че човек се учи от пътя си, който извървява и от нещата, които тогава е решил да прави. Спомняш ли си как взехте решението? Това е много, много важно решение. При положение, че ти си била наясно, че ще има такива ограничения или най-малкото си подозирала. И въпреки всичко, откъде е този кураж? Да, правилната дума е кураж, защото човек може да има смелост, но да няма кураж да го направи. Беше, как да кажа, то беше във времето. Не е взето решението емоционално. Затова е категорично и е крайно. То се натрупваше в последните години. Когато човек прави нещо и когато тези неща някак си се подценяват или се замитат, или дори да имаш успехи, те някак си се отклоняват, защото когато кранчето е в твои ръце на изхода и на края, и ти определяш дали нещо ще стане или няма да стане и как да стане и защо да става, в един момент аз се демотивирах. А когато човек е демотивиран, той спира да бъде креативен. И във времето тази демотивация, тя започваш изцяло да си някакси недоволен от всичко. И едната година в едната посока леко спихнеш, другата година в друга посока леко спихнеш. И когато сме си говорили с... тогава беше приятеля ми, но сега е съпруга ми, с Цветин, винаги сме търсили да има диалог между мен и Димитров. Винаги сме търсили да има разбирателство, но да не е едното за сметка на другото. И виждахме, че нищо не помага. Че дори и да отидем на среща и когато нещо си стиснем ръка, на другия ден се казва, то не е точно така и пак ще е по стария начин. И когато се бяхме договорили, дори Цветин накара да се подпише Димитров върху нашите споразумения и на другия ден получих един СМС, че
всичко си не е точно така, както сме се договорили. И аз тогава разбрах, че той няма смисъл. Тоест, ние се въртиме в един омагьосан кръг и моята демотивация ще продължава да ме демотивира още повече. Аз започнах да нямам желание да пея, да нямам желание да правя музика. Въобще не виждах смисъл във всичкото това. И си казах, напускам. И Цвети 10 пъти ме попита, ти сериозно ли? Знаеш, че няма да е лесно. И аз казах, да. И то ми олекна в момента, в който го казах. Просто ще чакам да ми свърши договора и си тръгвам. И не ми олекна. И се окрилих и някак си се мотивирах. И тогава все едно се почувствах, че не умея да плувам, а съм в големия океан. Навън е тъмно, навън е студено, навън не е много гостоприемно. Обаче се научаваш, че като вали, да си вземеш чадъра. Като е студено, да си сложиш пълтото. И тогава се научаваш кое е реално. Защото тогава, когато си някъде под похлопак и когато някой друг ти управлява нещата, ти нямаш реална преценка кой си и какво става. Защото ако той е в печалба от тебе, той и една песен ще я направи хит. Но ако не е в добри взаимоотношения, чисто и финансови, пък и професионални, той една хубава песен може да я накара да отиде в кошето за буклук. Но това някой друг управлява нещата. И тогава нямаш ясната представа къде си, какво правиш, къде бъркаш. А за мен беше много важно да се науча къде бъркам. И когато останах навън, нямах и автори, които да ми дадат хубава продукция. Аз се лутах, доста време ми отне. Колко време? Много, няколко години ми отне. Докато накрая взех, че направих една любима песен на Цветин, гръцка, името ти, включихме Сашо Роман и просто пробих тези окови, но то ми костваше много и лутане, и търпение. И това ме научи на много неща да съм отвън, които си мислех, че знам, когато съм вътре, но всъщност осъзнах, че когато човек вземе нещата в свои ръце, той тогава натрупа тази опитност, това самочувствие. Поне моя път е така. Не казвам, че за някой друг това би проработило, но това беше моя път. Да се науча, да се намеря. По-скоро бих казала, че ти този опит за всичко това си го имала. Просто не си го управлявала ти, може би, или не си го контролирала изцяло от началото до края. От мене кипяха идеи, имаше, нали, продукция и като визуално, и като песни, и като текстове. Кипях в тези години много, докато накрая, след идването на тази демотивация, нали, някакси то цялата енергия спихва. И след това е нужно, когато си взел своето решение за ново начало, защото това спокойно мога да кажа, че е едно ново начало, осъзнато ново начало, всичкото това, тази енергия наново е нужно да се събуди, да се завърти това колело, а то изисква време. Господ ме наказа за това нещо. Така ли? И 2011 година ми спря гласа. Човека глас и остана без глас. Никой не знаеше обаче. По доктори ходиш? И няма България, диагноза. Не, диагнозата казаха на 100% операция. На гласните струни? Да, на гласните струни. Обаче 70% успеваемост, 30% не. Викам край, заминах аз. И после се разбра какво означава това нещо. Да. Той вика, няма страшно, ми даде и негов доктор, който беше много известен, към 80-те години. Даже трепереше, като говориш с мене. Обаче, като ме преглеждаше с инструмента, който се преглежда, не трепваше ръката. Каза, не се притеснявай, давам ти 100% успеваемост, само ще ми обещаеш нещо. Ще ядеш, ще пиеш. Цигара никога няма да... Даже когато се пуши, не си бягаш оттам. Защото после пак ще дойдеш при мен, а тогава може да не съм жив. Това му бяха думите. Този доктор българин? Не, грък беше. В Гърция се оперирах. Тогава Фики беше малък. Жена ми, брат ми, те бяха при мен. Най-близките, виждаш ли? Да. В най-трудното, кой е при тебе, знаеш? Само семейството. Семейството. Нито приятели, нито пък най-добрите приятели. Страхуваше ли се тогава, много, че наистина? Аз мислих, че викам, Господи, може поне, да... ако загубя гласа си, поне ми остави здравето, да мога да оживея с тази опойка, защото мен много ме е страх от такива работи. И бях решил, ако нещо ми стане с гласа, да се пребера на село, да продавам всичко, което съм спечелил, да се отворя там,
да гледам животни, да се занимавам с селско стопанство. Такова. Отиваш на другата противоположност. Може нищо да направиш. Тогава разбрах, че за един ден какво може да се случи с тебе. Как се казва, имаше една приказка. Докато се озъбиш, как беше да... Докато се ухилиш и се озъбиш. Така. Да. По-добре да не се ухилваме, да не се озъбваме. Тогава, но ние след като не можем да покажем на тези големите наши кумши, ние кои сме и защо да искат с нас дуети, много рядко, нали? Кой трябва да се превъзпита за това нещо? Народа като слушател или да речем собствениците на заведения и събития, те да се опитват да налагат друго или какво? Не, просто трябва да кажат така. Да се съберат да кажат. Ние повече от тук нататък не искаме такива певци, които идват тук, вземат пари, нали, това е бизнес. Вземат пари, обаче не искаме да идвате с лаптопи и такива работи. Искаме да идвате... с музиканти. Да. Може да не е с много, може да е с 3-4, ама с музиканти искаме. Тогава щет на щет самите певци се стегнат малко. Защото това, друго е да пееш с бенд, друго е да имаш лаптоп и когато ти е изморен гласа, да пуснеш там и да мина. Защото, де-факто, знаеш, аз съм пял на плейбек, на пълен плейбек, свърша песента, хората правят. Още. Аз не заслужавам още, извиняй. Аз не съм заслужил това нещо. Какво още? Пак, какво? Още плейбек. Ти по радиото пак, пуснете си по радиото по-добре. Да. Отидах на една сватба, вика човека, викам, извинявайте, викам, обаче, днеска, викам, не съм добре. Аз мисля, че съм в дискотека. Беше една ромска сватба. Шейко ще кажа. Той вика, ти си Тони Сторал, вика, как така? Какво ще правиш? Викам, ще пее на племек сега. Нали, викам, бал това на детето ти. Викам, пей, човека. И един там от гостите, като пее, викам, стоп. Има си 500 човек вътре. Вика, господин Сторара, какво правите? От човек от публиката, от гостите. Да, аз. Направо се засрамих, потънах, почервенах. Какво правите? Какво сте постанали като той плейбек? Че аз като диска ви го имам в колата? Ти ще пееш ли? Няма да пееш. Като не пееш, ако се изморем, тръгни си, вика. Ще си пуснем музиката и. Срам. Но право ти казвам, ако имаш начин как да потъна в земята, ще го направя. Вярвам ти. Така и когато нещо такова ми се случи, в такива мероприятия, особено славено, не. По-добре да обърнеш на хората парите, кажеш, че няма глас, колко да ходиш, се слагаш там. Да. Трудни времена бяха. Да, ти пееш в време, в което ти вече след комунизма, излизайки от комунизма, ти вече си в едно време, което е така наречените мутренски години. Мутренските години? Да, я ми разкажи за това време. За мутренските години, какво да ти разкажа? Нищо лошо не ми се е случило, между другото. Никога не съм имала притеснения. Да, пяла съм на почти всички, да не кажа всички, почти всички. Нямам лоши впечатления, нищо лошо не ми се е случило. Може би това е от значение поведението на изпълнителят. Тоест, каквото подадеш? Отношението. Да. Да. Сега или тогава са се давали повече бакшиш? За бакшиш ли си говорим? Няма как да не си няма лошо. Да, разбира се, парите са важен фактор. Ако Абсолютно. има някой, който ги отрича, ще излъже. Ами парите са част от материалния свят, да кажем. Може би най-важната част от материалния свят, в който живеем. И не само от материалния свят, те са част от живота. Имаше едни познати, викат, нали, човек без пари не може да се усмихне. Викам, да бе, какво прече? Какво викам? Нали се влизаме в такива? Да. Какво прече да се усмихне, ако няма пари? Викам, не е така. Нали, има други приказки. Да съм жива и здрава, пак пари, че нямам. Ма как ще бъде здрав, ако ти нямаш пари? Ако ти всъщност не можеш да си платиш сметките и не можеш да си позволиш да се нахраниш, да си изпратиш детето на училище, от немотия какво правиш? Не се купува, Така обаче е. се купува спокойствие. Абсолютно. Спокойствието пък
нали, вече ако си спокойно, ти си здрав в някакъв момент. Но, сега... Да се върнем на темата. Сега или тогава? Може би преди беше по-силно, но пък все още си имаме бохеми, които обичат да си дават на изпълнителите пари. Си дават. Да. Аз наскоро видях твои колеги, че вече отказват бахшиш. Аз не виждам нищо лошо. В смисъл, всеки сам избира, си прави избора, но за мен нищо срамно не виждам в това да взема бакшиш, защото първо аз не им бъркам в джоба, второ не го крада. Това е допълнителен труд, който възнаграждение, което благодарение, нали, на това, което по начина, нали, с таланта си, който ги докосвам, те решават, че искат да ми възнаградят допълнително. Защо да не си ги взема? Нито ги крада, нито ги прося. Знаеш какво са ми казвали? Като ти дават, вземай. Като те гонят, бягай. Така, да. Нищо срамно няма, защото за мен е... Защо да ги отказвам, като не знам, всеки сам се решава, но не мога да се взема толкова на сериозно. Кой е най-големият бакшиш, който се взема от ти? Тема всеки път, като говорим и хората сега очаквам да кажат, тая пък само се хвали, само се дуе, само се... Сега ще кажеш 1 милион евро. Не. Няма да забравя, в Италия бях на едно парти частно с Шабан Шаулич Лекъм Пръс, с сръбски оркестър. Там взехме 500 000 марки бакшиш, но разделихме го, нали, с всички. Вие сте сигурно оркестър, той, неговия оркестър. Да. Това 500 000 марки всъщност колко са в лева в момента? Много са. Много. Това са направо, ако го кажа, не знам, много. Много. Помниш ли какво ги направи тия пари след това? Инвестиране някъде или си купи нещо? Апартаментче си купих. Апартаментче? Да. Това е сериозна работа. Ти, значи от един бакшиш да си купиш апартамент. Благодаря. Абсолютно. Благодаря, много важна дума. Тук напоследък, когато каня различни гости, които са били или все още са в каталога на фирмата, при мен споделят, че вече не са. Казвам ти това, какво 70 госта вече, нали, съм имал. Голяма част от тях са изпълнители на Пайнер. Тук разбирам вече, че не са. Официално декември месец не съм изпълнител на... Какво се случва, Пайнер? Антонио? Защо тази фирма всеки месец, ако не всяка седмица, губи изпълнители? Тя не губи изпълнители. Просто ни приключват договорите. Никой изпълнител не иска да се обвързва с още 5 години. Или 10. При мен е това, че на мен... Аз съм страшно много благодарен на фирма Пайнер, защото ако не бяха те, нямаше да имам такъв старт. Нямаше да мога да направя такива песни. Имах много подкрепа от тях. Но в даден момент знаеш, че вече и надграждаш себе си. И вече от 2 години съм със собствен канал. Първата ми песен вътре е с Зиси Галена. Имам с Емилия вътре песен, самостоятелни. Отделно с Доника имам, с Биляниш от младите в новите канали. И естествено, като си промениш договора и видиш, че не идват от тях, работата не идва от тях. Виж този YouTube какво промени. Идват от други хора. Според мен, наистина, YouTube е много голямо поле за изява. В голяма степен промени концепциите на музикалните компании. И не само, и на подкастите. Вече има много подкасти. Хората не гледат телевизия, гледат подкасти. Аз като седна ям, не си пускам телевизията, пускам си да гледам. Примерно, Атижа ти е била гост и си пускам Атижа да гледам. Но как се оцелява с етикета по-фолк певица в държава, в която слуша музиката ти, но отказва да го признае публично? Много хубав въпрос. Във всяка музика има качествен продукт и не толкова качествен. Не може във всеки жанр всичко да е хубаво. Но за мое щастие, сега малко нескромно звучи, но аз винаги съм усещала едно уважение от хората. Винаги съм чувала от тях, ти си различна. Не знам сега... Да, ти всъщност изгради този образ през всички тези години, че не си в кълъпа на по-фолк певицата. Освен това, винаги съм усещала едно отношение, уважение от всякакъв тип хора.
Участвала съм в много инициативи, благотворителни, Българската Коледа, УНИЦЕФ. Наистина съм усещала любовта на хората и уважението. Осъзнавам, че пак идваме до тук, че не мога да бъда харесвана от всички, но нали, това е нормално. По-важно обаче е как се оцелява в индустрия, в която таланта струва по-малко от интригата. Ами аз смятам, че съм оцеляла. Другата година правя 25 години на сцена. Аз смятам, че интригата е временно нещо. Това не е моя път и моя начин да успявам. Аз успявам с дисциплина, талант, хубави песни, хубава музика, постоянство, любов към това, което правя. На първо място е любовта към музиката, към публиката и така. Какво обаче не можеш да постиш на индустрията, която те направи това, което си? Може би не мога да простя на пошлостта. Но не искам да съм в позицията да критикувам, защото всеки успява по своя начин. И ако някой успява по определен начин, окей, пак ще го уважа. Да, но той по някакъв начин зацапва имиджа. Зацапва чий имидж, не е моя. Да, понякога ми е малко по-трудно, защото в определен период се искат определени неща на пазара, но аз никога няма да изневеря на себе си. Защото хората, които ме обичат точно за това, което съм. Кое е най-голямото предателство, което си преживяла в тази индустрия? Честно казано, не смятам, че трябва да е толкова емоционално. Приемам това, което правя, освен като музика и като бизнес. И смятам, че нещата не е окей да се приемат толкова лично. И ако някой си позволи да ме предаде, аз поемам личната отговорност не да обвиня него, а да осъзная, че в даден момент не съм била толкова силна, продукцията ми не е била толкова добра или съм имала други приоритети в живота си. Защото аз съм имала периоди, в които работата ми е била приоритет и това се е виждало. Но когато имам други нужди като човек, работата ми е била на по-заден план, съответно други артисти са напред на редицата и приемам това не като предателство, а като нещо нормално. Кой е момента, в който осъзнаваш обаче, че успехът дразни повече отколкото да радва? Аз не се замислям кой какво прави, а си гледам моя път. Рокс, има ли я подкрепата от колегите ти от поп-фолк? Сякаш вече го няма това време, в което всички бяхте едно семейство. Поне на мен така ми се струва отстрани, не знам, може да бъркам. Сякаш всички се свихме в черупката си, истина е това, което виждаш. Не е това като преди тази сплотеност, но виж сега, това ако преди 12 всеки е решил кой с кого да се има. Ще се скочат, нали... Аз така поне мисля. Не, всеки си бърза по неговите ангажименти. Аз не мисля, че има кой знае каква злоба, както я наричат всички, но това не е злоба. Това е просто всеки си тича по неговите неща и си гледа неговите ангажименти. Злоба не, по-скоро отчуждение някакво. Отчуждение, да, браво, точно това е думата, но в крайна сметка некой е решил с кой да си бъде близък. Не можем всички да си бъдем близки. Ние можем да си бъдем едни добри познати, да се поздравяваме, да изпием по едно кафе някъде, ако се видим, но не можем да си споделяме нещата и това, което ми казва мъжа ми от малкото време, в което сме заедно 3 години, спри да имаш очаквания от хората. На това трябва да се науча. И аз това го казвам на майка ми. Почти през ден. Когато нямаш очаквания, не те боли толкова и не ти е толкова кофти. Но когато човек постоянно има някакви очаквания, тогава се разочарова. Но в крайна сметка аз съм си направила един доста добър кръг от приятели, от колеги, които да се подкрепяме, да се обичаме, да сме заедно и в добрите и в лошите моменти. Така че мисля, че те ме подкрепят. През всичките години, които вече си на сцената на музикалната, кое е било най-голямото ти разочарование? От кой дойде? За колега ли говориш? Да.
Това са неща, които няма да им харесат на зрителите, няма да искат да ги чуят. Дори няма да могат да ги разберат. По-скоро това ще си го запазя за себе си, кой ме е разочаровал страшно много през годините. Това са колеги, за които аз много съм се раздавала. Страшно много. Аз дори съм сваляла мои участия, за да иде определен колега, защото в този момент нямаше абсолютно никакви участия. И аз звъннах на шефа си тогава, на господин Димитров, и му казах: свали това мое участие и изпрати еди си кой. Моля те, направи го заради мене. А сега този човек... Този човек не си говорим с този човек. Така преценил човека. Не се поздравяваме и да си говорим, но в крайна сметка да, ето такъв е живота, затова аз ги приемам нещата, пак се сещам за хубавото, което съм изживяла. В живота често ни се случва да сме наранени от приятели, в най-трудните ти моменти. И от най-близките ни, така е. Случвало ли ти се всички така приятели в кавички, както ги казвам аз, да изчезнат? Аз примерно разбрах, че съм имала менте приятели, така ги наричам, в момента, в който загубих баща си. Тогава изведнъж останаха 2-3 души, които бяха до мене. Ами, много хора съм печелила през тези 15 години и много хора загубих. Това е, което мога да кажа. Губила съм изключително близки хора до себе си, хора, с които съм си деляла залъка буквално, и хора, които аз с кеф съм си споделяла живота и съм си харчила парите дори. С кеф съм го правила. И в един момент, нормално всички хора имаме и възвишения, и падения, и моментите, в които падаш леко, почват да изчезват, след това пак се връщат. И в крайна сметка имаш семейството си.